Как може майка ми да спре да пуши? А как няма кой да отдуши? Руши намо и печат на римите реде полека. Устата е човека заедно с Джон Калека. Аре нека с страсти. Как си ти? Ремикс 2003. Как си ти? Как си ти? Все едно и също правя. Как си ти? Как си ти? Как си ти? Как си ти? Все съмно ще се оправя. Как ли съм? Ами горе-долу бива бе. Стига бе, пак ли някой ще ме цензурира бе? Съвсем не съм фен на Сем. Аз съм бухем, твой фен, лут фен. Ей, бейби, мога ли да те попитам? Мога ли да се опитам да те опипам? Знаеш, че за мен няма бариера. В България не съм вчера като премиера. Луд съм, не съм, сам тук съм. Пак бил съм, даже прикарил съм. Как съм? Окей, то се знае. Така ли е, момичета, а? Така е. Виж, майна, яко е да си като мен зареден всеки ден. Бъди, нали, чат ли си? Кажи, готов ли си? Как? Как си ти? Как си ти? Как си ти? Как си ти? Все едно и също правя. Как си ти? Как си ти? Как си ти? Как си ти? Все съмно ще се оправя. Ая, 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 йо. Ая, айо. Пак е пролетяла слънце и светя. Но защо, не ми е тя? Тя съм пролетна умора и печа. Цяла си, ма съм скучал. Как си ти? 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 Все едно и също правя. Как си ти? Как си ти? Как си ти? Как си ти? Все съмно ще се оправя. Как няма кой да отдуши, руши.